Така, да видим сега. Що какви машината върви. Добре, стига толкова. Седна. Тъй толкова много мразя, бе. Ей, те не се наядоха, бе. Те не се наядоха. Ей, пак трябва да отивам на магазина с това дете. Право почва да ми писва вече. Аз да видя какво става в месенджер, че не съм писала на Йоана. Да видя как е с бебето. Кой ми звъни? Точно Йоана. Йоана, какво правиш, ма? Нищо тук. След седмица почвам да раждам. Жалко. Аз пък още има много. Не ми гледа ти коремчето как е толкова много. Добре, да предавам се, ще раждам след 3 седмици аз. Честито да ти е. И на тебе, и на тебе. И болки имаш ли? Не. Значи... Рита. Вечерта. Ти горещо. Ей. Беше вкусно. Ще напълня аз. Къде се изгоря пак, ма? Непохватните. Май, тук се изгорях на кафето. Оля ли го, ма? Гледай се. Не, ма, като пих много горещо било и... Аз взема да ти затварям, защото ще ходя на магазина. Те обури пак всичко са изяли. А за нас с бебето нищо не са оставили. Не ти завиждам хич. Що? Какво искаш да кажеш за децата ми? Нема. Не те завиждам, че имаш толкова много деца. Канала на Иляна ще спадне, какво да направя? Че си има канал, да, с 6 абонамента. И много ги обича и им благодари. Така ли? Ще го гледам. Ама ако не е хубав, нема, има 2 клипа. И е събрал повече от над 400. Другата седмица ще пуска нов. Какъв? Дето ще е навънка за оная лудата парзалка. Не знам. Ей, че няма и цигари. Ма ти луда ли си да пушиш докато си бременна? Ще умреш, че и детето в торовата ти ще умре. Да, ма тъй ми се пуши. Не знам вече колко деца ще направя. 100 000 ли? Вече имам 1, 2, 3 деца и 1 съпруг. Значи 4 деца имам. Гледам всичките. Такова е, какво да се направи. Добре,
аз отивам в стаята ни, вземам турбите и да. Ако искаш да не ти затварям, в магазина дай да говорим. Еми, добре, пусни си мегабайтите. Чакай. Така. Готово. Къде бяха? Ето ги. Еми, аз взема да се учивам. Ай! Ето, пристигнах. Тук с колата. Паркирах я. Сериозно ли тук имало? Аз тогава да си ги оставям тая. Ще има ето такава. И да. Здравейте. Здравейте. Това беше много странна. Ще взема хляб. Добре, Галя, аз ще се тварям. Айде. Като пазарувам, ще ти звънна. Кой да наготвя? Да ми дадеш на рецепт. Добре, ай. И тая от един час, тая не мога да се отърва. Да взема една кола. Такова на децата. Защо замахат? Правя, бе, правя. Защо съм завърла това? Така, да взема от и тя. Така. Ще взема на малката с ягодка и с това. Не ми стигнаха турбичките. Така, дай да се взема нова. Чакайте. Така. Така. Не, пате, пак не ми стига място. Ставам ги тъя. И това и без това няма да гледат. И просто пък не влиза в кутията. Чакай, ще ги отворя. Ето така. Ще взема кутия. Толкова. Така, да вземаме перо, препарати и... ето ги. Така, верце. И... ето... гъби. Така, няколко столета. И готово. Връщаме се да плащаме. Така. Ще повърна.
Тут. Тут. Супер. Тут. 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 Съжалявам, приятели, но тук ми развалят видеото. Тут. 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 И тут. Така, за какво да им вземам, като има кола? Така. Това. Благодаря, лек ден и на вас. И това беше видеото. Хора, надявам се да ви е харесало. Оставете лайк, ще има трета или четвърта част. Не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанката. Много ви благодаря. И ще пускам друго видео. И да, благодаря ви. Обичам ви, приятели. Чус!